Здравейте, бижуни, бижунетки, бижунчета и всякакъв друг вид бижунеци! Вие сте с второто издание на... Обичате ли да си припявате под душа? Миналата години остарях някаква с вас, но не се предавам, приемам ще студен Докато простирате, не храни, майко! Не пускай тази камера, отивай веднага да работиш! Айде, се занимавам тук с тебе! докато готвите, докато чистите, What more I'll do walking by myself. I hope you understand. I'll just want to be your loving man. I said I'm walking by myself. I hope you understand. I'll just want to be your loving man. Днешният епизод ще бъде изцяло посветен на пеенето. Време е да си изпиете хапчето. Хайде, моето момче! Не се плашункай, изобщо не е страшно! Ла диез мажор, моето момче. Ла диез мажор. Горе-долу става. Моето момче, ама не по този начин, аз ко ти показвам, ти ко ми пееш? Ще пробвам с нещо по-лесно, явно при теб ще и по сложния начин. Господине, може ли 5 минути почивка? Добре, айде, отивай! Заповядай! Здравейте! Какво си ти, бе? Аз съм новият ти идол Кен Зис. Какво ще ми изпееш? Сега ще ви запея. Денят, в който училище аз завърших от работа, рязко се скърших, с пиене се довърших. Кен Зис. Свободен си. Айде следващия да влиза. Йо! Ко става, мен? Йо! Как е, градски? Ти пък какво искаш? Коста! Аз съм 2 лева! Какво си ти? 2 лева, брато! 2 лева! Рапер! Гледай сега каква песен ще изпея! Вчера с баба Кина ходих на градина! Дядката обаче взе, че се спомина! Йо, мен! Дядката! Сеш ли се? Дядката се спомина, мен! Ай, градски, ще родиш ли някой доларче така, а? Гледай къв съм мощен, гледай къв съм запален, гледай къв съм жив! Чай да звънна един телефон. Ало! 50! Йо, май фред! Тук е тъй, имам един български рапер, много е добър. 2 лева се казва, казва, че ще помогне за вдигането на брутния вътрешен продукт. Ако можете да пуснеш малко 2-3 парченца, йо, нали, да станат работите. Съм ти много благодарен, после по печелим процент. Добре, айде. Уреден си, моето момче. Следващия. Добър ден! Добър ден. Добър ден. Аз съм Монтапена. Иначе се казвам Гинка. Запейте да ме чуем какво ще ми изпеете сега. Сега ще ви изпея новата си песен за голямата ми любов.
Прекрасна нощ ти навън, а ти си виркан като пън. Обичам те, но няма как. Ще хвана следващия влак. Обичам ви, да, обичам ви, да. Монтепена за мен беше чест. Благодаря. Да звънна един телефон. Ей сега. Алло, Мите! Как си, бе? Конструираш нещо. Добре, чуй сега. Тук е тъй, при мене е дошла една страхотна певачка. Значи само за твоята фирма, страхотната певачка, смятай новия летен хит е от нея. Ще знаеш. Страхотна визия, страхотен глас, страхотно и всичкото и страхотно. Черноморието ще гръмни, цяло лято само той ще се слуша тая година, помни ми думата, направо я взимаш. Нали? И да не забравим, после процентчето ще се говори. Добре, приятелче. Айде, продължай да конструираш. Се чувам. Да. Айде, чао. Моето момиче, ти си уредена. Айде. Заповядай, влизай! Хайде, тръгвай си сега! Тръгвай ти, че ми омрезна! Хайде, няма се занимавам с тебе, писаме от тука! Бижунеци, това беше всичко за днес. Дано клипът ви е харесал. Ако е така, ще се радвам да се абонирате за нашия канал. Ако искате да гледате предишното видео, може да го направите тук. Ако искате да се абонирате за нас, може да го направите долу. Може да ни последвате и във Facebook. Долу в описанието има линк. Благодаря за вниманието и до скоро виждане. Не забравяйте да си пиете редовно хапчето.